It's great. I mean, I'm loving it so much. I've tanned, I burned myself. I've been to the beach. I've been having fun in the night. So it was a lot of fun. Unfortunately, I'm only here for a couple of days, but it would be better to stay longer. What I'm most amazed about this festival, that it doesn't only attract a certain age group, but it melts all different ages in a cultural scene, and we cannot deny its promotional value to Бургас City within 10 years. Много приятни филми. Смисъл, приятни не е точната дума, защото е тежък артхаус, нали, но все пак неща, които другаде не бих могла да видя, и затова супер много се радвам, че съм поканена за жури. Really like combining, getting together. I mean, like the old generation and the young generation are sitting next to each other, and you can feel that they are enjoying the same tune and everything. So it's also very unique. I mean, I haven't followed lately the situation in Bulgaria, but from now on I will follow it more keenly, of course, and this has learned me a lot in a way how easy it's to approach the Bulgarian people, and how they are sort of nice and friendly and so on. Като участник бях просто много приятно изненадан и много щастлив, че точно тук печеля, защото ми беше първата награда. Аз по принцип чувствам Бургас да така доста близък до сърцето ми. Контактът с публиката беше прекрасен, просто доста позитивни обратни отзиви, разбира се, но също да говорим за социалните теми, които, нали, повдига филма. Разговорите, които имах тук с нови приятели. Ами всъщност беше голямо удоволствие да дойда на фестивала, защото съм имала филм преди, но не съм можела да присъствам, и сега в качеството на жури съм за първи път и всъщност е такова доста приятелско. Реакцията на публиката, усетих, че те харесаха филма, че пляскаха, което аз не мога да искам повече. I saw that also there are so many filmmakers coming from Sofia, which is very nice that people came from the capital here, and it's something is also happening on this side of Bulgarian. И другото, което много ме впечатли, беше публиката. Хора, които наистина се вълнуваха, имаха въпроси и, което е по-същественото, имаха много смислени въпроси. Хареса ми, че има много така смели решения и рискове, които са поети в тези филми, и нашето решение беше да отличиме двата филма, които поемат най-много риск с киноезика, с посланията, които отправят, изобщо с презентацията и формата, която са избрали. Фестивалът е успял да запази няколко много важни неща. Това, че винаги има изключително изненадващи филми, които трудно бих поставил в някоя конкретна категория или жанр, с много специфична атмосфера. Атмосферата на фестивала е ненапрягаща, което е много чудесно.